Здравейте отново. Новият политически сезон започна с задочни искри между партньорите в кабинета и с разказ на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов за ролята на покойния Алексей Петров при осигуряването на подкрепа за правителството. Какво да очакваме от управляващите в следващите дни и месеци с оглед и на предстоящите местни избори, които са след по-малко от 2 месеца? В студиото разговаряме с политолозите Татяна Буруджиева и Стойчо Стойчев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Добър вечер. Защо точно днес в началото на новия политически сезон Бойко Борисов направи това признание за ролята на Алексей Петров в представянето на правителството? Еми, вие като журналисти най-добре знаете, чуваемостта е най-висока, както се казва на първия ден от новия сезон. Господин Стойчев? Ами, може би сега е питан за първи път директно. Аз съм абсолютно убеден, че това, което каза, е истина. И то е истина, защото при положение, че липсваше институционалния така съединител или трансмисия между политическите сили, която да посредниче състане такова мнозинство, като трябва да бъде президента в такава ситуация. Mm-hmm. При фрагментиран парламент, обикновено с президента посредниче, за да се намери изход от парламентарна криза. При положение, че президентът нямаше никакво желание да търси изход и решение, извън парламентарни фактори, в този случай господин Петров се ангажира това да го направи. А как е изясняването на този въпрос за участието на или неучастието на Алексей Петров? Ще се отрази електорално и репутационно и на коя партия? Ами, сега не знам репутационно дали ще даде някакво отражение по принцип, тъй като самите участници в управляващото мнозинство приеха доста така репутационна тежест и рискове от взаимното си управление. Не мисля, че това ще им навреди по някакъв начин този допълнителен детайл. Така или иначе, привържениците, симпатизантите, гласувате за тези партии вече преглътнаха непреглъщаемото общо управление. Тук за мен проблема е в това изобщо този въпрос може ли да окаже някакво електорално влияние? Ако не може, тогава за какво изобщо се повдига? Добре, така да попитам за какво се повдига. И според мен тук става въпрос по-скоро за взаимоотношенията вътре в самата тази не коалиция, коалиция, както искаме да я наречем. И тези взаимоотношения в никакъв случай не са достатъчно публични, както като сглобяване на коалицията, така и сега като функциониране. Добре. В този смисъл излизат едни такива неща, които явно имат значение за тях, след като си разменят и публично, и непублично. А това ще повиши ли напрежението между участниците в сглобката? Мен, ако ме питате, предстои много искри, много напрежение да видим, докато се свърши с местните избори. И интересното, което днес наблюдаваме за първи път, може би откакто въобще тези две години правихме избори и сега имаме някакво управление, е, че отново се изважда извън парламента някакси същината на дебат. В парламента виждаме, че са много по-меки, много по-кооперативни. Така че аз лично прогнозирам, че новия политически сезон, колкото и да се разправят в парламента, той ще протече в една по-така успокоена политическа обстановка, за да вървят и да се изпълняват програмата, която е свързана и с бъдещия бюджет, и с плана за развитие. Докато чисто медийно и публично от градове, села и паланки, по които ще обикалят сега за изборите, ще ни поднасят. Аз още страшно... винаги, когато някой политик отиде и почне да говори от някъде, като почнете от Брюксел и стигнете до село долу на Нагорнище, за мен това е част от някаква манипулация, която почва да тече и нещо се опитва да им зубира. За мен напрежението вътре в коалицията ще бъде доста по-минимално, тъй като каква е била посредническата роля на господин Петров е ясно и за двете страни. Те няма да бъдат изненадани в момента от това, което се признае публично. По-скоро напрежението ще продължава да нараства между управляващото мнозинство и президента и управляващото мнозинство, което отстоява една конкретна външна политическа линия на България и, да кажем, други външни фактори, в този случай Русия. Очевидно е, че посредничеството на Алексей Петров много е изнервило президента конкретно от вътрешнополитическите фактори, много е изнервило и Руската федерация, тъй като тези фактори са разчитали да не се случи това мнозинство, да не се случи този кабинет, за да може България да продължава да бъде управлявана от служебните кабинети на господин Радев, които поне на думи държаха страната в доста по
така паритетна и неутрална позиция по отношение на конфликта в Украина. Това ли е горилото, което кара ГЕРБ и ПП-ДБ да продължат да управляват заедно? Колкото е по-така сгъстена атаката около това мнозинство, толкова ще бъде твърдена и отбраната. Тези хора се намират в момента в състояние на кръгова отбрана. От всякъде са атакувани, включително от президента най-вече. Така че колкото по-остри са атаките срещу тях, толкова по-сплотено ще бъде това управляващо мнозинство, в което включвам и Движението за права и свободи. Това всъщност прави това мнозинство доста плашещо за всякакви фактори, включително и за президента, тъй като разполага с необходимия брой депутати да промени конституцията доста осезаемо. Добре, в тази част с правомощията на президента. Тази идея за ограничаване на правомощията на президента, докъде ще се развие, госпожо Бораджиева, според вас? Аз лично смятам, че няма да е твърде бърза тази реализация. Защото освен, че нали, президента като опозиция или като атакуващ фактор играе роля в момента в обществото, в същото време аз не мисля, че всички политически сили в това управление, защото то не се състои само от две партии, имат достатъчно желание да предизвикат президента да тръгне към някакви конкретни вече политически амбиции. Защото, вижте, едно е когато пред президента предстои втори мандат, съвсем различно е когато пред него няма втори мандат. И вече достатъчно много стъпки се направиха, за да се нажежи обстановката. Пак казвам, идват местни избори. В следващите 2-3 месеца нямат повод партиите да имат това желание. Да. Аз мисля, че логиката е точно обратната. Президентът е този, който нажежава напрежението. И той сам се поставя в тази ситуация да мобилизира мнозинството, да действа срещу него и по отношение на неговите правомощия, като на практика реагира на нож по всеки един въпрос. Тази работа с главния секретар може да се реши много по-елегантно, защото неговата роля в този случай е съгласователна, т.е. да се обсъдят най-добрите кандидатури, да се обсъдят решения, а не да заявява ултимативни позиции, които в крайна сметка биха паднали с една много бърза промяна в закона. За 2-3 седмици може да се случи всичко това дори. Така че президентът е този, който генерира това напрежение срещу управляващо мнозинство и в такава битка смятам, ще загуби, тъй като парламентарната структура на управление в България предполага много повече власт за парламента, отколкото за президента. Добре, благодарим ви за това участие в БТВ новините. Да. Наистина смятам, че имаме министър на вътрешните работи, който е достатъчно компетентен и от професията, и всеки във всяко едно правителство секретара на МВР винаги е бил политическа фигура. Така че излишни скандали действително предизвика президента с това назначение. Благодаря ви. Така се разделяме. Приятна вечер с БТВ.